Браво, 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 браво. Браво, момиче. Браво, Гиго. Браво. Къде е прасето? Къде е прасето? Къде е прасето, момиче? Браво, браво, браво. Пак она женската е на кълъпа, Ватко. Пак она е на кълъпа. Браво, браво, браво. Браво, браво. Браво, браво. Браво, моето момче. Браво, моето момче. Браво на кучето. Браво, браво, браво. Пак е захвалил. Не е много тежка раната, аз се гледах. Даже въобще не е тежка. Браво, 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 браво. Дай, Кери. Браво, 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 браво. Браво, браво. Гари, Гари. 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 Браво, браво, браво. Браво, Жоре. Браво, Жоре. То вид лов само трябва як кариера и кончи. Айде, Роши, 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 Роши. Айде, моето. Айде. Браво, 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 браво. Браво. Браво, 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 браво. Друж, Жоре, друж, Жоре. Друж, Жоре, друж, Жоре. Браво, браво, моето момиче. Браво, браво. Айде, ти показвай. Браво, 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 браво. Браво, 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 браво. Дръж, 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 дръж. Дръж, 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 дръж. Браво на момиче. Обаче гледай как... Това го закапа. Да го махам ли? Какво да правя? Добре.